Здравейте, приятели! Днес съм в град Кюстендил. В момента е точно сезонът на черешите. И сега ще набера череши, които ще използвам в следващата ми рецепта. Тази година, заради дъждовете, половината от черешите се разсипаха. Но все пак има. Ето, вижда се как има и скапали. Една част от черешите, които набрах в моята градина, с тях ще приготвя един сладкиш. Започвам една поредица от рецепти, свързани с исторически личности. За целта ще използвам като източник рецептурника, от който съм учил за готвач. Първата рецепта ще бъде сладкишът сладко черешово дърво на луково. За целта ще ми трябват, в рецептата пише, 4 хлебчета, чаша мляко, 4 супени лъжици брашно, 2 яйца, захар, канела, череши и мазнина. Така, започваме. Първо, в рецептата пише, че хлябчетата се накисват в студена вода.
сега ще ги оставя да поемат хубаво водата, след което трябва добре да се изтискат от водата. Така, сега. Както пише, изтисквам клетчетата и ги намачквам. Мислях да използвам кухненският робот, но по времето на Лукол не е имало кухненски роботи, така че рецептата няма да стане автентична. След като изтисках добре и намачках хлебчетата, сега към тях трябва да се прибавят 4 лъжици брашно. Захар. Не е уточнено колко, но аз ще сложа поне 4 от тези лъжички. Две яйца. Една чаша мляко. Канела, но аз ще сложа съвсем малко, защото вкъщи много не я харесват. Така. И прибавям към тази смес и черешите, които почистих от костилките. И тази смес се умесва. Сместа е готова, сега ще я оставя настрани да си почине, като през това време ще използвам да ви прочета за историята за този сладкиш, сладко черешово дърво на Лукол. Едва ли има друго име, което да се свързва с най-претенциозен вкус, както името на римския пълководец Лукол, чието пиршества били най-прославените по времето на Цезар. Любимият му сладкиш след похода в Азия бил черешовият. Веднъж той извикал своя церемониал майстор и му казал, че този ден няма да има гости. Придворният решил, че няма нужда да си дава много труд и че може да сервира на своя господар скромна вечеря. Лукол се мръщил след всяко поднесено ястие, но най-много се ядосал накрая, защото за десерт не му сервирали сладкиша от череши. Той извикал придворния и грубо му се скарал. Какво означава това? Защо трябва да се храня като просяк? Придворният смънкал, че не бил приготвил специални ястия, защото нямало гости за гощаване.
Луко е при Луково на гости, прогърмял гласът на пълководеца. Донеси нови и по-хубави ястия. Това е историята, скъпи приятели. След малко продължаваме с нашата рецепта. Олиото в тигана вече е сгорещено и с лъжица загребвам от места. Първите вече са готови за изваждане. Естествено първо ги слагаме да се отседат излишната мазнина. И веднага зареждаме следващите и тези също са готови. Моята първа рецепта от поредицата рецепти, свързани с исторически личности, а именно сладкишът сладко черешово дърво на Луко, вече е готова. Накрая в рецептата пише, че изпържените сладкиши се овалват в захар и се поръсват с канела. Аз няма да ги поръсвам с канела и да ги овалвам в захар. А ще ги поръся с пудра захар. И понеже сладкишът е с череши, ще украсиме с черешки. Това беше моето предложение, скъпи приятели. Благодаря ви, че бяхме заедно и до нови срещи!